Здравейте. Така. Така, пичове, аз съм Гришо 123. Така, че то клип ще бъде качен в канала на Георги. Така, надявам се да е достатъчно силен микрофона. Да, пък защо така не сече. Ай, сега да ви покажа много изи победа. Много лесна победа. Която даже... Не знам как... Как победих въобще... Тръгнах да ръшкам един, накрая. Абе, гледай ца в клипа. Значи тук падам, отварям гол честа. Така, чувам, че някакъв при мен не пада. И аз тук видяте как го ръшкам. И тук естествено го елиминирам. Че не може. Ето. Оп. Тук чувам. Дева не мога да го правя. Тук чувам, че някой. Така стори. А, чупи дърво. Така, ето, е, чакайте, чакайте. Чакайте сега да ви върна назад, от началото какво стана. Така, тук чувам, че някой тропа. Ето го, ето го и човека. Така, тук е една каска и тя оправи нещата, каската. Така. Продължаваме с клипа. Така, тук по едно време чувам, някакъв си чупи дърва. Дървета. Викам, какъв е това, бати? Бати равно, ако чупи тук. И само е така, наливам. Ей, лесен кил пак. Така, тук виеме. Спокойно си върви играта. Тук чака Георгия свърши една игра. По едно време да си седях на едно място, аз забрах, че играя. И седях на едно място. Не мога кажа, че съм кемпел. Тук търсих някой му вие, защото Георги вика, че го ръшкат, че сигурно ще умре, и аз викам, е, сега умирам, чакай, сега го изпивам и си отлитам някъде и се хвърлям и умирам. И така тук виждаме, в зоната бях. Си викам, о, дай някъде към фатала да хода. И е, сега ще видим. Гледаме геймплея, много яка победа. На соло. И да, последния кил не ми се зачете. А как ли тези се самоуби? Просто аз трябва да го ръшкам и той се хвърля от планета. Но е, сега ще видите. Така, тук си лутвам, нали? Викам си, дай по-хуй оръжие вземе. И като кемпех му, звънка мангира му, викам, ау, кога ще свършу, жа? Той вика, е, сега след малко свършвам, тук вече си лутър, викам, сега сериозно ли да игра, викам, бе, дай е така, колко да изигра една да загаре. Така, тук си събирам, не знам защо така насича. Тук си гледам. Това почнах да чупа.
нещо, Георги ми звъни и вика, аре приключвай, мене ще ме убият. И аз окей, викам му, окей, отивам в Салти и дам да ме убиват. И тук гледам някой строял и си викам, да, ще ходим, се правя да го убием. Викам сега на дропа някой шкемп и викам, отварям го и така така го отворих, не си спомням, да, хеви снайпер. Аз имам го и хеви снайпера, викам, се ми аутс хеви снайпер, по-ми една изгова хеви снайпер. И тука се огледам за хора и оп, видях там един на хай раунда горе и един, вие го видях сигурно долу. Това се рифна. Убила някакъв и бяга просто. Няма смисъл да седи. Много, не знам дали съм само аз, ама не ме кефи. Много силно го чуваха, го направиха да се чува като лети са например човека. И ето тук много сграфиха, ама не ми заде фул дамидж, това е най-хубавото. Много се чува са например, ако прилита на, точно над мене, колкото и да е нависоко, пак е възможно да го чува. Поне според мене. И ето тук викам, да, едно кристалче ще се разхода, нали? Я само видим къде има хора. Тук при мен е имало един пред мен. А да, аз тук видях, че се чупя, ама то някъде ще... А, не, не. Това си е моята стрелка. Тук фатала е нямало просто никой. Пичо, не знам, това с дето останах на финал е с бялото ли или не. Сега викам, да, е тук ще седа и няма просто какво да правя, какъв е смисъл, не ми се играе чак толкова и за победа, да ви кажа честно, не ми се играеш. Тук явно ми е бърясал доста. Така да, ме го бързо, защото тук си седа и си ги разлях тук в Фейсбука тогава. Го пускам, защото аз си разгледам Фейсбука, гледах си клипчета тук. Звънях на Георги. Е, тука, стана интересното. И сега си седа и по едно време чувам шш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 
ама абсолютно нищо.
И чуйте, и вижте, пичове, какво се чува са. Чува се някой, как си чупи тук от моите храсти. Ето, ето. Аз не съм бил дух през това време. И тук тръм към кръга. Чакайте сега, пичове. Пичове, не знам, ама не мога го пусна. Аз тук си чува какво да прави към. Дай към борера, дай към борера. Няма смисъл просто. И тия тук се сбиха един гирашна. Тия се сбиха, след това и още един. И с още един се ръчнах. И аз просто си викам. Сега се пробваме. Сега да видим какво ще стана. Тук гледаме как на тому намалява кръвта. И аз виждам, че става бой горе. Нали видите? Тогава те първо не знаех и аз си мисля, че то се показва. И ето тук може чуваме стрелби са. Ето тук чуваме стрелби и отиваме. Я тук малко поседях, защото Георги ми звънна. И ето сега тия се рушаха. Ето тук виеме, че един е ръшка, другия, а другия ме гледа към мене. Ръшаха се и ето аз останах едно в едно. И то се преби и аз печелих. Хора, това беше. С 3 кила, не знам защо показва това, повярвайте, бъгнало е. Ето, показвам. Ви клипа, 3 кила. И така, пичове, това беше от мен. Надявам се Георгия се навие да окача този клип и до стрима му. Айде.